Здравейте в третия ни и последен епизод за веста на Исус Христос към църквата в Сардис. Тази вест откриваме в книгата Откровение, последната книга на Библията, 3 глава, като книгата Откровение е пророческата книга на Новия Завет за бъдещето на света и се тълкува в контекста на Стария Завет и особено книгата на Данаил, която е пророческата книга на Стария Завет за бъдещето на света. Реално веста към Сардис се отнасила не само за съответната църква през първи век, но и за християните от съответният исторически период, пророкуван чрез Сардис, който започва 1517 година до 1798 година. 1517 година Мартин Лутер закачва своите известни 99 тезиса на оправдание чрез вяра на вратите на църквата, на която е бил свещеник, римокатолически свещеник в Витенберг. След това той бива анатемосан и отлъчен от римокатолицизма, защото се е придържал към Библията. И така започва реформацията и протестантската реформация, която именно е визирана с този период 1517 до 1798 година. Днес ще разглеждаме защо са използвани точно такива думи от Исус Христос в веста към Сардис в Откровение 3 глава. И започваме с стих 3, в който Исус Христос казва: "И тъй, ако не бодрства, ще дойде като крадец." Това именно положение, което Сардис не бодрства и бива завладян буквално от войски като крадци, без Сардис изобщо да очаква, се случва точно два пъти в историята на града. Първият път, когато Кир обгражда града, а втория път за вземането от перстите на града на лидийците, което се случва през нощта. Интересно е, че така от първият епизод видяхте на какво възвишение е построен града и наистина се е смятал, че той е абсолютно непревземаем. Жак Докан в книгата "С тайните от Откровението", страница 38 до 40 пише: 40 мили на юг от Тиатир се разпростира град Сардис на две нива, откъдето идва формата на множественото число на неговото име – Сардеис на гръцки. Първоначално градът бил изграден върху плато, но в течение на неговото развитие се разпрострял и върху долните долинки и склонове. Топографията на Сардис свидетелства за неговия упадък. Сардис е съвършен пример за контраста между едно славно минало и окаяно настояще. По времето на изгнанничеството на Йоан, славното минало на Сардис вече било само история. 5 века по-рано Сардис изпъквал сред най-престижните градове на света. Богатият Крес бил неговият последен цар, царувал от 560 до 546 година преди Христа. След това градът паднал в ръцете на Кир. Когато доближил върха на платото, неговите армии открили, че градът е отворен и няма стражи, не е пазен. Залисан в своето богатство, Крес не бил готов за война. Град Сардис скоро западнал до прашен паметник на миналото, напомняйки на постоянно намаляващите си жители болезнената цена на тяхната липса на бдение. Авторът на писмото сега представя себе си, казва Жак Докан за Исус Христос, както бе направил и в писмото към Ефеската църква. Онзи, който има 7 Божии духове и 7 звезди. Може да сравните с Откровение 2 глава 1 стих. И Сардис като Ефес е единствената църква, която има нещо. Въпреки всички обвинения срещу двете църкви, те имат нещо, което им прави чест. Същата гръцка дума Ала, но в Откровение 2 глава 6 и Откровение 3 глава 4 стих въвежда похвалата, онова, което има сред целия куп покори. И двете църкви получават обещанието за живот, дървото на живота за Ефес в Откровение 2.7 и книгата на живота за Сардис, Откровение 3.5. И двете църкви участват в небесното огощение за Ефес, Откровение 2.7, право да ядат от дървото на живота, за Сардис, Откровение 3 глава 4 и 5, да облекат бели дрехи, символ на идеята за празник, огощение и честване, както четем в Еклесиаст 9 глава 8 стих.
Църквата в Сардис представлява едно възвръщане към източниците на християнството. Църквата на реформацията, нейните членове преоткриват първоначалната вест на Библията, унищожена от римокатолицизма през 1260 годишният период на Тиатир. Заповедите гърмят из цялото писмо на Сардис. Бодърствай, укрепи се, помни, пази се, покай се, слушай. Все думи, които цитираме от самата вест на Исус Христос към Сардис. Такъв език се стреми да събуди хора, които, както и древните обитатели на Сардис, са се оттеглили в богатство и комфорт. Йоан също използва игра на думи, основавайки се на името Сардис, за да предаде своето пророческа вест чрез алитерацията стерисон, събуди се. Така че вътре в самото име на Сардис можем да чуем резониращото стерисон, мощния вик, за да събудят онези, които са заплашени от дрямката на смъртта. И този вик е книгата Откровение или Апокалипсис на гръцки. Освен в 3 глава на Откровение, където Исус казва събуди се, ако ли не ще дойде като крадец, същият израз ида като крадец Исус Христос използва в същата книга Откровение на 16 глава. И той е свързан с непосредственото му второ пришествие и унищожение на системата на Вавилон, на която, за съжаление, Сардис също предава Божието Слово и предава чистотата си. От 13 до 19 стихове Откровение 16 глава. И видях да излизат от устата на змея, от устата на звяра, от устата на лъжепророка 3 нечисти духове, прилични на жаби. Защото те са бесовски духове, които като вършат знамения, отиват при царете на цялата вселена да ги събират за войната във великия ден на всемогъщия Бог. 15 стих започва именно така. Ето, ида като крадец. Блажен оня, който бди и пази дрехите си, за да не ходи гол, да не гледат срамотата му. И събраха ги на място, което по-еврейски се нарича Армагедон, и седмият ангел изля чашата си върху въздуха и из храма излезе силен глас от престола и каза: сбъдна се, и произлязоха светкавици, гласове и гърмове, и стана силен трус, не бивало откак съществуват човеци на земята, такъв трус толкова силен. И великият град, това е Вавилон, се раздели на 3 части и градовете на народите паднаха, и Бог си спомни за великия Вавилон, та му даде чашата с виното от яростния си гняв. Видяхме всичките ни епизоди за Тиатир, че системата на римокатолицизма е този пророкуван Вавилон по абсолютно всички тълкования, и претерийско, базирано на историята, и пророческо, базирано на Стария и Новия Завет. Тук говорим за система на римокатолицизъм, не говорим за отделни вярващи. Вярваме, че има много искрени католици, които Бог ще си ги води към истината и към Библията. Стих 1 на 3 глава, реално така започва вестта на Исус Христос към Сардис. До ангела на Сардиската църква пиши: това казва оня, който има 7 Божии духове и 7 звезди. Знае твоите дела, че на име си жив, но си мъртъв. Какви са тези 7 звезди? Уилям Рамзи дава интересно тълкование. Светилниците символизират църквите на земята. Знаете, че именно така започва книгата Откровение. Апостол Йоан вижда Исус да върви сред 7 светилника, които са част от светилището, древното еврейско светилище. Светилниците символизират църквите на земята, докато 7 звезди символизират 7 църкви или техните духовни аналози на небето. Не е случайно това. Ще видим в следващите ни епизоди за Филаделфия специално как съответства земното на небесното светилище и всичко, което се случва на небето, как съответства на земята. Това го виждате и в цялата книга Откровение, където каквото се случва на небето веднага рефлектира на това, което се случва на земята. Бог е много активен в ежедневния живот и във всичко, което се случва тук. Така, в писмото на Сардис Уилям Рамзи пише: причината е необичайно ясна. И сега трябва да обърнем специално внимание на този въпрос. Това той го пише по повод на същия 1 стих, но за думите на Исус: знае твоите дела, че на име си жив, но си мъртъв. Това реално се случва, когато синовете и внуците на реформаторите предават
убежденията на бащите си и реформацията става държавна религия. То Уилям Рамзи пише: в писмото на Сърдис причината е необичайно ясна и сега трябва да обърнем специално внимание на този въпрос. Нито един град в цялата провинция Азия не е имал по-пляскава история през миналите векове от Сърдис. Нито един град в Азия по това време не показва такъв меланхоличен контраст между миналото великолепие и сегашния опадък, както Сърдис. Историята му е точно обратната на тази на Смирна. Смирна беше мъртва и все пак живееше. Сърдис живееше и все пак беше мъртъв. Това е, за съжаление, което се получава с наследниците на реформаторите. Те предават вярата на бащите си. Също по повод същия стих, че не име си жив, но си мъртъв, в 5 стих, въпреки това, Исус обещава на остатъка от Сърдис следното: който победи, ще се облече така в бели дрехи и аз никога няма да излича името му от книгата на живота, но ще изповядам името му пред Отца си и пред неговите ангели. Уилям Рамзи, който е историк и археолог, дава следния коментар: лечебната сила навсякъде се приписвала на местното въплъщение на божествената идея, но в Сърдис тя била с изключителен акцент и се превръщала в сила за възвръщане на живота на мъртвите. Тя несъмнено е била свързана специално с някои горещи извори, разположени на около 3 км от Сърдис, в предните хълмове над Молос. Тоест не случайно Исус казва, че не тези езически поклонения и извори, лечебни извори и така нататък, които дори възвръщат живота на мъртвите, могат да дадат сила както на църквата в Сърдис от първи век, така и на християните през този исторически период. Но той е, който реално ще запише и няма да изличи името на християните от книгата на живота, но ще изповяда името му пред Отца и пред неговите ангели. Уилям Рамзи на 277-278 страница продължава коментара за книгата на живота. Под книга на живота тук очевидно се разбира официален списък, така да се каже, на гражданите на небесния град, истински Йерусалим, избрания град, населен с истински християни от всички градове, провинции и народи. Както във всички гръцки и римски градове по това време се е водил списък на гражданите според тяхната класа, племе или деме, в който са се вписвали нови граждани и от който са се изтривали деградиралите граждани. Така авторът на това писмо споменава образно книгата на живота. Виждате как Исус използва изрази, които са изключително близки до разбиранията на християните от първи век. Защо Сърдис отпада? Както споменахме и в предишния ни епизод, отговорът е защото отхвърля веста за второто пришествие. Отговорът е в стих 3 на 3 глава: и тъй, ако не бодрства, ще дойда като крадец и няма да знаеш кой час ще дойде върху тебе. Кога Исус свързва бодрственото с идването на крадец, какво представлява бодрственото? Той свързва в своята притча, записана за двамата слуги в Евангелието на Матей 24 глава. Великата борба на страница 231 и 2 цитира именно тази притча в контекста на книгата Откровение и завеста до Сърдис. Четем следното. След това ни е казано, че ако пренебрегваме неговото предупреждение да внимаваме за времето на пришествието му, за нас това ще бъде също толкова гибелно, колкото за хората живели в дните на Ной и не узнали кога ще дойде потопът. Причета в същата глава, Матей 24 глава, която сравнява верния служител с неверния и осъжда казващия в сърцето си: Господарят ми ще се забави, показва как при пришествието си Христос ще възнагради онези, които не са се отрекли, а са бдели и са възвестявали Неговото идване. Затова бъдете, казва той. Блажен е онзи слуга, чийто господар, като си дойде, го намери, че прави така. Матей 24 глава, 42 до 46 стихове. Ако не бодърстваш, ще дойде като крадец и няма да знаеш кой час ще дойде върху теб. Откровение 3 глава, 3 стих. Именно веста до Сърдис. Апостол Павел говори за група хора, за които явлението на Бога ще бъде неочаквано. Господният ден ще дойде като крадец нощем, когато казват мир и безопасност, тогава ще ги постигне внезапно погубление и никак няма да избегнат. Но за внимателно следящите предупреждението на Спасителя той добави:
Но вие, братя, не сте в тъмнина, та да ви постигне онзи ден като крадец, защото вие всички сте синове на светлината, синове на деня. Не сме от нощта, нито от тъмнината. Първо послание на Павел към Солунците, 5 глава от 2 до 5 стихове. В началото на 19 век се случва именно това. Протестантските църкви отхвърлят веста за близостта на второто пришествие и вследствие отпадат. Страница 232 от Великата борба четем лично свидетелството на Елън Уайт, автора на Великата борба, ето тази книга, която реално преживява лично целият този процес и свидетелства като очевидец. Когато хората се пробуждаха и започваха да питат за пътя на спасението, религиозни учители заставаха между тях и истината, опитвайки се да разпръснат опасенията им чрез лъжливо тълкуване на Божието Слово. Неверни духовни стражи се присъединяваха към делото на големи измамники и викаха мир и безопасност, когато Бог не беше говорил за мир. Подобно на фарисеите във времето на Христос, много хора не само се отказваха да влязат в Царството небесно, но и пречеха на другите, които искаха да влязат. Кръвта на тези души ще бъде изискана от тях. В 4 и 5 стих от веста, Откровение 3 глава, четем: но имаш няколко души в Сардис, които не са осквернили дрехите си и ще ходят с мене в бели дрехи, защото са достойни. Който победи, ще се обличе така в бели дрехи. Именно този израз ще коментираме. И аз никога няма да излеча името му от книгата на живота, но ще изповядвам името му пред Отца си и пред неговите ангели. В победните процеси в древността последователите на победителя са били облечени в бели дрехи. Исус гарантира, че един ден ще бъде победителят. Уилям Рамзи коментира именно белите дрехи на последния начин. Римските граждани носили чисто бяла тога по време на празници и религиозни церемонии, независимо дали се е носили в обикновени дни. Всъщност, огромното мнозинство от тях не носили обичайно тази тежка и тромава дреха и затова градът на празници и ваканции се наричал Кандида Урбс, градът в бяло. Особено в деня на триумфа белият цвят е бил универсален, макар че войниците, разбира се, не са носили тогата, облеклото на мира, пълното си военно облекло с всичките му украшения и едва ли може да има съмнение, че идеята за триумфална разходка, подобна на тази, която празнува победоносният римски генерал, присъства в съзнанието на писателя, когато използва думите «ще ходят с мен облечени в бяло». От друга страна, мръсната и тъмна тога е подходящо облекло на скръбта и вината. Затова тя се е носила от опечалените, от обвинените в престъпления. Азиатските читатели може ли да знаят за римския триумф само от литературата и сведенията, тъй като в строгия смисъл на думата триумфите може ли да се празнуват само в Рим и само лично от императора. Но тъй като триумфът в стария римски смисъл на думата става рядко, с великолепието и пишността, които първоначално са били присъщи само на него, се използват все по-широко, както например в процесията, придружаваща председателя на съда претора до игрите в римския циркус. Няма съмнение, че големите провинциални фестивали и спектакли, които се празнуват в главните азиатски градове според имперската политика като средство за разпространение на римските идеи и обичаи, се откриват със шествие, моделирано по подобие на величествената римска процесия, в която преторът е придружаван триумфално до циркуса. Така, въпреки че самият триумф никога не е могъл да бъде видян от читателите на това писмо, те са го познавали като най-типичното празненство на пълната и окончателна победа, отчасти от докладите и литературата, отчасти от това, че често са виждали церемониите на големите имперски фестивали, които са били по образец на триумфа. Затова и Павел, пишейки на колосяните, използва подобна метафора. Направи им публично зрелище, като възтържествува над тях чрез кръста. Филипяни, 2 глава, 15 стих, което означава, че силите на света са били третирани така, както генерал третира победените си врагове, лишени от почестите си и дефилиращи на триумфа като шоу, което да се хареса на гражданите и да прослави победителя. Триумфът поначално е религиозна церемония. Победоносният генерал, който го е празнувал, е играл на момента ролята на римския бог Юпитер. Той е носил дрехата и отличията на Бога и отново се е отказвал от тях, когато е стигал до храма на Юпитер, Оптимус Максимус на Капитолийския хълм. Виждаме отново как Исус използва
една езическа религиозна система, за да представи с нещо близко и познато на читателите му по-превъзходното обещание, което им дава, и по-превъзходното царство и победата си над целият този свят, която те имат в него. Това бяха нашите 3 епизода за Сърдис. От следващия петък започваме с епизодите за претерийското тълкование на Филаделфия и ще представим исторически сведения и археологическите разкопки, налични към момента за Филаделфия. До скоро!